Здравейте, хора! Исках само да ви кажа, че вече няма да снимам на Angry Birds. Не знам дори защо я свалих. Помислих си, че пак ще ми е забавно, но явно не е. Ето, инсталирам. И исках това да ви кажа. Просто за да не ме питате в коментарите кога ще снимаш на Angry Birds, Transformers или нещо подобно. Но пак ви казвам, не забравяйте да кажете коя игра да свалям и коя ще бъде интересна. И това исках да ви кажа от този клип. И от мен, чао!